Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мене Балмапа и както виждате днес играме Golf with Friends и с Балмапа ще видим кой е по-добър на голф. По принцип, нито един от двамата не е готов, давай плей, цъкни там. Пиши ми готово. Готов автоматично ми... Моето е червената топка, неговата е бялата, така да започваме. Кой е прав? Ти ли си прав? Да, имаме 1 минута и 50, 2 минути имаме често казано. Давай. Ето го! Пред нас е! Момент. Леле, не го оцелих! Ужас, пропусна ли? Ааа, фак. Гледай ме! Ужас, това е много бързо. Айде, аз го оцелих. От кой път? Човек! Не знам. А, не мога! Много е бърза топката! Не стреляй толкова силно да е. Добре! Е, тука беше по-добре. Ти си с 3, аз съм с 6, добре. Следващото ниво, бич, така. Ето го. И как се завъртя? Леле! Пази се, пази се! Не, то минава, добре. Ао, фак. Тука сега, нали знаеш, че и двамата се прецакахме. От два пъти! От два пъти! Не, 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 как човек? Да! Е, ти много го изстреля, ама ще го направиш, ще го направиш. Май. По-малко и по-надясно. По-малко и по-надясно. По-малко ти викам и по-надясно. Готово, бе. Нищо. Тук аз печелих. Чакай, бе, как ти е готово, човек? Как, бе? Какво стана? What the... Човек, какво направи? А, най-накрая. Пет... тук те разбих направо. Добре. Време е за следващото ниво. Къде е това нещо? Добре. Да, изстрелваме се. Давай топчице. Мале, тук ако го бях засилил малко повече, щях да го направя от първи път. Той е мале. Така. Не, аре не, фак. Аре бе, топчето не иска да ми спре по един час, човек. Това ме много дразни. Аре бе, моето бе. Спри бе, топче. Добре, спряхме. Оп, оп, прескочих дупката. Не! Фак. А той рече, къде пише резултата, че аз не мога да се ориентирам по него. Ами ето, в момента сме... Е, виж там! Аз съм направил 6, там се вижда. Малей... Ох, фак. Много слабо го изстрелях. Той е сега. Това е горе на хълма. Знам. Мале, човек, знаеш колко малко не го направих. Точно горе почти скачих. Фак! О, това сега ще бъде много хард. Добре, ме е страх да не се изстрелям. Дай мен това ме е страх. О, готово! Бинго! Купа си в момента. Имаш още минута и 20. Браво. Еми, аз добре, го направих. Чакай сега малко. Тук къде пише? 15 на 18, аз съм от по-малкото. Който добре. Е с по-малкото, той печели. Той печели, добре. Сара, къде сме? Той я създам. Напреда напред. Някъде. What? Тук трябва да си стреляме. Готово. What the fuck, аз къде отиде ти, бе? Ми, долу падна, то ме е разпална вече. What? Ааа! Ето го, то от другата страна! Ето от къде, бе? То от ляво! Човек, там не мога да отида, бе. Можеш, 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 обаче това ще отнеме много време сега. Как? Аз му хванах цаката. Ай, човек, наши са колко малко! Ма, аз не знам на къде трябва да ходим. Наляво, бе! Наляво. Да! Не, не го ли виждаш? Завърти просто! То се вижда в лакшо. Да, виждам, обаче аз нямам засилка до там. Как ти нямаш, бе? Просто се шибаш в това, бе! Еми, точно. То път го прескочих! Пак имам една минута! Добре, аз изобщо не мога да стигна до там, бе. Не! Не! Малко назад. Рекушира ми! О, фак! Пичове, това е много трудно! Трябва се... Аааа! Ужас! Почти си го направих! Out of strokes! Аре, на мен ми се изкъбиха строковете. Давай да видя какво ще направиш ти. Давай! Оправиш ме! Оле, боже! Ей, не можах да се кача. Имаш 3 секунди. Ама, защо? Виж аз къде чак бях. А? Е, ти сега мога да направиш. Да, бе, да. Ужас. Добре. Това и двамата го загубихме, значи имаме право по 14 опита. Така, напред.
Fuck you, е! Защо се качи, аз не успях, бе? А, то сега минаваме тука през един тунел. Сериозно? И сега ако влезе... Влеза ми, браво! Сега на теб ще влезе, сигурно. Е, аз го направих с 3-2. Е, добре, ти ме... Пак си по-добре от мен. Водът е с 2... Така. Напред е, то сега се вижда стрелката. Пойма напред. Мина ли го? What the fuck? А, тука трябва да се ударим в това, нали? Не знам, аз сега ще се удара пък. Не, на къде трябва да се ходим? Ето! Марк, това е толкова яко ниво! Видя ли на къде? Да. Добре. Оф, как ме прасна това направо... Аз прибе тъпа топка. Yes! Yes, пичове! Мале, направи го! Тук те водя, моли да ви да с тап, мога да ви звам. Бездисках. Рект. Аз го направих 4 опита, ти си на 7-я, браво. Като те бих категорично. Ще влезе ли? Не, не! Пак, добре. Е, ти ме води с 6 човек. Мале. Но, има време все пак. Дай, нивата стават по-трудни. Мале, човек, почти го направих от първи. Ти лаче кака. Добре, аз съм почти вътре. Фак, тука се прецаках. Изкъпих се един. Добре, сега имам шанс. Добре, аз го направих. И аз. За 4. Може да го направя за 3, обаче сам се прецаках. Човек, много лесно, много лесно. Добре. Това направо свят ми се зави. What the fuck? Ти от кой опит го направи? Момент, аз съм на... Аз съм на третия опит. От третия. Пар. Добре, еднакво. Пак са 6. Ужас. То така ще се завършим сигурно. А сега? Е го това там. А? Е го там отсреща, виждаш ли го? Да. На тебе това ти помогна. Не! Падна ли бе? Да, аз тука. Аз тука сега си скъбих. Не! Ей, фак! Аз съм можах да го вкарам. Фак. Аз тука си скъбих ходовете. Не. Добре, аз го вкарах. Тука. Не, защо? Тука сега ще ме настигнеш. Тука даже ще те задмина. Защо съм такъв ретард, бе? Аз да го направя пък. Не, защо забравям, че няма стена? Аз се предавам! To it just impossible! Абе, знаеш какво? Тона там има такова. Директъв съм ретард. Аде вече, какво правиш? Удари се другата стена, тази от ляво дето. Аз се питам да направя. Добре. Поне ще го направя. Браво, че се усетих на време. Ус. Ще влезе бе. Влезна. Обаче ти... Сено те вода! Айде на... Пак! Добре, има време, спокойно. Опа! А сега? Тук сме по течението. Топ. Ти къде отиде, бе? Защо ми се спря топчето? What? Не знам, на мен ми дава по течението пък на теб, не знам къде ти спря. Ужас! Браво бе, ретард. Колко опита направи? Ай! Аз съм си стрелял. Добре. Тук обаче не мога да видя какво следва. Това беше на коса. Край, прецаках се много лошо. Добре. Тука те задминах. По-скоро ти ми мина. Добре! Аз го направих за 7 опита. Задмина ме. Категорично ме задмина. Можех да го направя за 6, обаче се провалих. Ти се провали! Добре! Yes! Водиш ме.
Отново съм на лидерската позиция. Така. Ааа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 аa Лелемале. Не, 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 не! Ооо, бич! По дяволите! Ай, паднах! Не! Човек, това е много кофти! Ужас, това е верно много кофти. Ооо, чакай малко. Това ще го минем или не знам. Да, ще го минем така. Да, така по ретарския начин ще го минем. Не, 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 не. О! О, добре, добре, аз го правя, аз го правя. Тук пак те бих. Не! Да. Не, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ама то като се върти топ. Ама такова, спри си го там, спри си го и просто го изпукай напред. Да, знам. Добре. Ти си на седмия път, аз го направих за 8. Уф. Але, давай! Е, закъсня. Оооо! Оправиш бе! Какво правиш? Удари се, пръвчето, чакай! Ти не виждаш, че се движи! Изчакай! Изчакай бе! Човек, ти си пълен ретард! Ти си пълен ретард! Изчакай! Всичко е под контрол! Ото, ужас направо! Съжалявам, номер 69 печели! What the fuck? А сега? Аха! Аз ще въртя в кръга пък, каквото стане, стане. Ей, аз се прецаках. Ужас! Не! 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 Фак, бе! Е, аз отирах в пясъка, човек. Три, две, едно. Го направих, yes. И сега дано не го направиш от първи опит. Аз не съм го направил от първи опит. Добре да е. Дано повече ти отнеме, а така. Ой, бе! Изпъмпай го на макс, човек. Аха. Айде, и ти в пясък. Направих ме го за 6-6. О, да, о, да! Прецакан! Мале, трябва да се целим в устата. What? Ужас. Оп! Еее, в носа, човек. О, точно в гърлото! О, да, бич! О, да. Направихме го. Пак не! А, стига, бе! О! О! Не! Не! Мале, ще откача след малко. А, най-накрая. Добре. Добре, направихме го. Опа, опа. Та игра има много нива и е мега яка. Не, не. Е, аз стига да къв този късмет, бе. Вау! И ме върна чак от началото, човек. Стига, бе. Човек, аз съм чак в началото. Е, това е! Про, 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 про! Получих даже ачивмент! Ооо! Тука те рекнах. Тука направо те съсипах, брат. Направо ти бръкнах здравето. Стой. Е, не го оцели. Сега трябва да влезеш вътре. Вътре ти е финиша. Ей там! Аз го направих това от първия път! Еми, ти по-сигурно си го ударил просто. Давай. Еее, не успя! Не, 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 тука те бих. Та игра направо... Еее... Fail of the week. Добре. Еми, водете с 13 точки! What the fuck? А сега? Айде още малко, бе. Не! Мале, пребах се. Колко опита го направи? И за малко от... Не знам кой си опита. Yes! Кой? 4-4, добре. Вървим еднакво. Остават още 3 рунда. Мале, кой ще бъде победителят? Какво направи, бе? Ретард.
Да. Добре. Тук за сега добре върват нещата. Така, прекрасно. Стой, не излизай! Добре. Добре, прекрасно. А тъй. Аз съм пред финиша вече. И сега ще го видя. Маля кого го направя! Плиз! За съвсем мъничко. Пак ме. Да, аз го направих за 7. Еми ти ще го направиш сигурно или за 7, или за повече. Датлек! 8, добре! Пичове! Напрежението просто ескалира, трябва го на... Але. Ей, Джизус, добре. Добре, аз го направих. Направи ли го ти? Не. Това на това ме би. Хайде, yes. Това на това ме би. Ей, колко го направи? Ти го направи за 3. Аз ще го направя за 4, добре. Да, 4. Тука ме би. На последен рунд. Yes, давай, Димитри. Къде е по-близо, бе? Аз ще хвана на другата страна. Не, фак! Аз а къде трябва отида? Мале, фак! Не! А, добре, тук има такова. А, добре. Аз защо? Направих пълна глупост. Аз съм към финиша! Точно пред финиша съм, да! Право теб. Колко хита? Опа! Колко си го направил? Не знам, 5. Еми аз съм на 4, са, бихте. Не! Хайде, 5. 6. Бихте, съжалявам, ама те разбих. Ти преди това се тренира, човек, аз не съм. Returning to lobby. Какво съм се тренирал, аз бях като пълен ретард на практиса. Пичове, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се играта да ви е харесала. Според мен, мисля, че е страхотна и... ще се получат доста забавни клипове за напред. Освен това имаме още, имаме много мапове, освен това имаме и къста мапове. Така че и ние може да си правим, може да теглим от интернет и ще стане голям фън. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така, може да го харесате. Освен това не забравяйте, че линк към другия канал ще има в описанието и може да ходите да гледате Баума Пък как играе. И това ще бъде всичко от нас, бай!